използвайте моя Supporter Creator код LEGFORD, изпратете снимка да се похвалите какво сте си взели и да ви благодаря лично. Приятно гледане! Хайде. 6 до 16 и реча, хайде си, които писат Plenty Rounds, Switching Rounds, Between Rounds, А как се определят тимовете? Сигурно на първо един, после другия. То ще ни пусне ли като от 6 до 16 players? Еми, ще ни пусне двамата, един се крие, другия ще гони. Кой сега, аз ли ще търси? Не, аз май ще се крия. Да, аз търся, ти се търся. Добре. Хайде ще се крия. Тук. И ще се сложа. Ето. Добре. Аз не мога да изляза от тук, готов ли си? Мима, аз съм готов. Мога ти подсвирквам. На всеки 15 секунди или нещо такова прави саунд, за да мога се правя да те намера. Добре. Ти се търсиш ли? Или? Да, търсите. Добре. Хайде ще свирна малко. Ехо! Здрасти, коте! Къде ли съм? Къде ли си? Къде ли съм, не знам. Да ти казвам ли топло и студено? Колко имаш такива? 10 са още. А колко още стават? 6. Девет! Но! Аз без дискам се сложих като маса, не исках като маса. А как се слагаш? Просто сочиш нещо и кликаш левия бутон. Окей. Хайде. Пак аз се хънтвам, май. Не, аз хънтвам. Айде, аз ще танцувам рок-н-рол, ще си идея. Аз съм скрит. Добре, а въпросът е кога мога да тръгвам да те свържа сега. Опа. Добре, пуснаме. Окей. Let's find the bitch. Така, са къде може да си... I'm hunting for rabbits. Няма ми свирнеш нещо, ало. Така, усещаш, трябва да си някъде. Трябва. Не, добре. Свирни ми. Какво това? Къде го уж пинг, чу нещо? Това е пинг, дава ти като радарче малко и ти следваш звука горе-долу. Трябва да следвам звука, ясно. Увеличавам си. Охо! No! Между другото, трябва да кликаш контрол. Защото ако не кликаш контрол, ти при всяко твое мърда на камерата виждам как ти мърдаш. Ако кликаш контрол, ти стоиш на едно място. I did not know that. Айде пак. I play second в draw. Сексизъм. Да. Давай. Чакай ме. Чакам те, пускам джаз. Da-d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 a
Мокни, котко. Окей, готов съм. Готов ли си? А, добре. Просто защо не мога да взимам тези стотинки? Само аз мога да ги взимам, да. Ааа, ясно. И ти ли искаш да играеш? Ой! Баба. Добре. Трябва си хъбя. Тук си някъде. Или над мене, или под мене. Че още един търс нагоре. Къде тичаш? Бягам. Бягам, you can't find me. Как бяга? Чук, тук, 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 тук. Къде се скри тук сега? Видяхте? Не си ме видя въобще. Не знаеш за какво става въпрос. I'm the best prop. Къде си бе? Видяхте го, по-моето видях. О! Къде се скрила, значи? Ма взех точка. Взе ли точка? Взех една точка. Ааа. Той избяга към чая с промо космета. Ана-на-на-на-на-на. Въпросът е колко време преди да се преди да те пусне. Това. О, ще трябва да си бърна място. Да. Ай, тук ще бъде. Айде, май си готов. Ела да ме намериш, жено. Също не спамя тези гранати? Не! Аз съм дъска! Не мога да се... Аз съм дъска! Това беше фан. Аз съм дъска! Добре, айде пак. Еми, интересно, как този стрик кайт е създал мода? Такова нещо, да. Сигурно с съгласуването на Fortnite, най-вероятно, не знам. Защото вича специално ново оръжие. Ако си четох, че смисъл гледах в едно видео, където показаха нали, ликове за нови модове и един ще бъде така с проб, нали, с проб гъна, само че Battle Royale Mods. Което ще е интересно. Така, сега къде си? Ще те чувам. Дали? Сега си подмънках. Как ми подсвиркваш? Къде си? Ах, че хитро! Не мислях, че ще ме забележиш. Трол. Така, добре. Къде си бърка, избира. Готов ли си? Още не е секунда. Защо не мога да се сменя? Не, не искам това. Всъщност става, хайде. Готов съм. Кое че аз знам, че трябва да търся стотинки, ама не ги търся, а после стои и си чакам. Къде ли съм? Къде ли съм? Не знам. Може съм този кашон за тебе. Аз се почвам. Нали я знаеш стратегията? Не знам къде съм. Къде ли съм, не знам. Бега! Няма, бега! Че те спуснахте? Бай! Аз тук имам бустърс. What? Ще ми си бавно това. Не знам.
И обратно ли се върнам? Не знам, не знам, не знам. Аз май се издавах. Не, аз нищо не видя. Ето тук си. Ама къде си пръщаш на тега? ТЕЛЕЦ! Добре беше, признавам. Ама то се деше с някакви като такова, като бустерчета. Имаше такова гуми под мене. Проблемът е, че като се ме намериш, се паникьос, минало спокойно се намера място и се, да се сложа някъде другаде. Е било начин с първата игра, като бях маса. Ай, остък, там бе това пътя. Ай, това ми взима денеч, като ударя на това вратата. Да, да. Въй... Всичко като удара ми взима денеч. Да, аз го изпробвах. Майко... Преди това. Покажи се. Покажи се. Never. Бях толкова близко пената игра, само минуто ми трябваше. Оу, пълен късмет. Давай признавам, хубаво място беше. Хубаво място избра. От както ме ланшот, неща нямам шанс да избягам. Как я се сложа? Аз да тръгам? Еми, да, I guess. Мич, хубаво местен си избрах, сега ще видим. Къде ли съм, къде ли съм? Аз сама се убих. Как успява, Хани? С кое? Да ви бих си лъка много близко до мене. Ой, добре.